блокчейн, окей, блокчейн, няма да поддържаме повече биткоин Сатоши Вижън. Един от форковете на биткоин, които стана, ако не се бъркам, Proof of Stake. И биткоин Сатоши Вижън пита, but why? Ама защо? Защо няма да поддържате вече биткоин Сатоши Вижън? И блокчейн вика, ами защото 99% е просто един без никаква печалба букук. Хубавото е, че биткоин Сатоши Вижън не е биткоин. А те нали твърдят, ние сме истинският биткоин. Значи сега ще отворим тази картинка, защото е ужасно смешна. Значи това тук е в коментари в GitHub, ако не се бъркам. Bitcoin Satoshi Vision Endpoint Stack at Block EDC Coin. И този вика от няколко дена насам, Bitcoin Satoshi Vision Endpoint спря да дава нова дейта. Нали? В смисъл имаш някакъв API и ти го пускаш и то трябва да ти върне дейта, обаче спря да връща дейта. И този вика, моля имайте предвид, че ще спрем сапорта с гарантирана такова реални данни за Bitcoin Satoshi Vision през идните седмици. Моля използвайте друг Bitcoin Satoshi Vision Data Provider, някой да ви дава данните, ако това е важно за вашия бизнес. Това заявление ще бъде направено през нашият API версионна система, система на версиите. blockchain.com/API, docs, link MO6 и така. И след което, нали тук, някой явно е питал, but why, ама защо? И този казва ми, реалността е следната. 99,99% от Bitcoin Satoshi Vision транзакциите са чисто и просто един буклук. Така че, въпреки че е най-големият подобен на биткоин блокчейн с най-много транзакции, биткоин Сатоши Вижън реално има около 0,3% от потребителите, които посещават. Което какво означава? Фейк транзакции, това означава. И тук, нали, по-долу вика, ако ще купувате 10 там такива стена, 10 рафта с сървъри, Тревор Джеймс, браво да нали, обаче кава в коментарите, а не в чата, така че не са брои. Добре, айде, 1000 сатоща за тебе, айде, добре. Тревор, той е наистина, в момента в който прочетох Тревор, даже няма нужда да го гугълвам, знам, че е той. В момента в който прочетох Тревор, се сетах, чакай, и BitConnect ли трябва да добавя, че да излезе правилния? BitConnect. Ето го, да. Човек толкова свежда да направо. Лица, идиято се... Окей, техника ли kind of server? Да. И в края на кажеш, нали каза, ако имаш 10 сървъра, такова, 10 реда с сървъри, които да валидират твоя блокчейн, но имаш само 10 клиента, които реално плащат за някакви транзакции, общо взето със сигурност ще банкротираш. И така, велик такова твит и това. И това беше мисълта, че да, че за биткоин Сатоши Вижън, общо взето нещата стават само после и после. Не знаете хората как казват, о, той биткоин не може да мине на Proof of Stake. О, той биткоин е много бавен, има много малко транзакции, дет му е прави секунда. О, еди си какво, еди си какво. Всеки дет не е инженер, си мисли, че е по-добър инженер от инженерите на биткоин. Разбирате ли каква чукундрущина? Следва да отива преди на автомонтьор да му кажа, що не използваш еди си какво? Нищо не разбирам от ремонти на коли. Буквално. Нищо не разбирам от ремонти на коли. Някакви супер базови познания имам. Обаче да давам акъл. Е така бе, не технически лица, не инженери, нищо не разбират от мрежи, нищо не разбират от код, нито един програмен език не знаят. Обаче има твърдо мнение. Как е едичко, как криптовалута е по-добра от биткоина? Що? Прави повече транзакции, цуланата е бъдещето, едичко, ндур.